Всеки ден десетки хиляди шофьори опитват да намерят място за паркиране в центъра на София. И понеже почти навсякъде е забранено, оставят колите си на разчертаните места в синя зона, където доскоро също беше забранено, за да не пречат и да не затрудняват трафика. Сега също пречат, но поне знаем, че с парите, които плащаме, общината ще може някой ден да построи паркинги и гаражи и хаосът да бъде поне малко овладян. А парите, които постъпват, изобщо не би трябвало да са малко. Близо 10 000 платени паркоместа, всяко по левче на час. 10 часа на ден. Това трябва да означава 100 000 лева дневно. За 250 работни дни, 25 милиона. Отделно приходите от поставяне на скоби и таксите от паяците. Странно. Оказва се, че сметките ни са криви. И дори при високите приходи печалба почти няма. Ако се съди от годишния баланс на общинска фирма паркинги и гаражи. Защото печалбата там е 1 милион и 600 хиляди. Годишно. Според директора и Николай Александров, дори паяците, на които плащаме по 29 лева такса евакуация на загуба, и затова трябва да им плащаме по 70 лева. Тоест да им даваме по толкова за преместване на кола средно на 2-3 км до паркинг на фирмата, където също се събират такси на час. Щайте, вашите кола къде взеха? Ей, тук малко по-надолу. Колко по-надолу? Мина си малко преди синята, за да бях паркирала. В смисъл на колко метра от тук взеха колата? Две спирки. И това струва? И това колко струва? 31 и нещо. Проверихме колко струва услугата евакуация, заедно с печалбата при частни фирми, за да сравним с губещата цена на паркинги и гаражи. Паркинг гаражи. Най-печелившата институция в София. Те твърдят, че нямат никаква печалба почти. Моля? Знаете ли колко взима една пътна помощ, колко взима за един на километър? Да, аз имам пътна помощ. Колко взима на километър? Значи 1,50 в рамките на града, 2 лева извън градско. А пайка за километър? 2 взима 30 лева. 30 лева, да. 35 и 60 пайка. Да. Така, значи 2 километра има 30 лева. От тук взима и каране във въздух на пазара и ми взима 35 и 60. А вие с вашата пътна помощ колко взимате? Аз взимам... Тук до пазара? От тук до пазара ще му взема 8 лева. 8 лева? Да. Ама те твърди шефа на паркинг гараж, че всъщност са на загуба с тези 30 лева. Не може да е на загуба посмъртно, разбирате. От изявление на директора на фирмата, което ще чуете след малко, сред основните причини за загубите са заплатите на полицаите, които се движат с паяците. Тоест около 30 лева на ден, оръжието, облеклото и, забележете, обучението. Тоест фирма паркинги и гаражи обучава в знания за закона за движение по пътищата служители на пътна полиция. Оставаме на страна факта, че полицаи има само в паяците, които вдигат неправилно паркирани коли извън синя зона. Тоест малка част от тях. Колите само в нарушение. А синята зона не е към нас. За да е печеливша дейността от поставяне на скоби, пък според директора на паркинги и гаражи, цената трябва да се повиши от сегашните 10 на 15 лева. Какво установи екипът ни? Служителите, които извършват тази дейност, имат норма от 17 поставяния на скоби дневно, под 15 ги глобяват. При сегашната цена от 10 лева, това означава 170 лева приход от човек на ден. Изваждайки 30 лева дневна заплата за служителя, печалбата е грубо 150 лева. Колко време отнема се слагането на скоба? Зависи от колата, зависи от скоба. Горе-долу. Между 5, 10, 15 и 20 секунди. Значи 20 секунди максимум. Може и една минута. Скъпо платена услуга за 20 секунди 10 лева? Обърнете се, господин, на Будапешта 17, не при мен, аз съм изпълнител. Потърсихме шефа на общинска фирма паркинги и гаражи Николай Александров. Същия човек, който преди години продаде гаража на СК на БКП на съпруга на Надежда Михайлова. Вие твърдите в едно интервю, че 30 лева е малко за 29 лева е малко за такса евакуация на пайка. Добре. Значи, един паяк... 29 лева е малко. Нека да ви кажеш. Да. Паяците работят на загуби и ги издържам от другите дейности. Служебен абонент, от синя зона и така. Добре, да ви питам тогава, защо пътна помощ, най-скъпата, проверихме, струва 2 лева на километър. А пътна помощ обаче има съвсем други задължения. Във всеки паяк има полицай. Вижте, не сте прочели закон за движение по пътищата. Полицая заплаща? Няма да ви кажа колко струва. 500 лева на месец.
шегувате се. Толкова се заплати. Не, вие ме просто така искате да разберете колко плащам. Значи, това не е заплата, а са такси, които включват облекло, оръжие, обучение и всичко останало. Как може частна фирма, която и печели? Какво? Коя частна фирма? Частна фирма Пътна помощ печели. За 2 км ще ми вземе по 2 лева на километър, 4 лева да ми закара колата тук до Колко са им заплатите официалните? Какво искате да ми докажете? Искате да ви докажа, питам ви вас. Какво искате да докажете? Как може една частна фирма, в която е калкулирана и печалба, да вози на 2 лева на километър? Вижте, а вие возите 300 лева за 2 км, нали? И казвате, че сте на загуба по този начин. Чакайте малко. Пътна помощ е един автомобил, който отива там и за половин час или за един час дига един автомобил с въже и което е безкрайно ефтино. Голям оборот. А при нас трябва да вдигнат за 2 минути, за да не задръсва движението. И няма такъв голям оборот, само че вашите паяци имат голям оборот. Непрекъснато дигат. И какъв е големия оборот? Колко коли дига? 10 автомобила максимум на смяна. А знаете ли какви са разходи? 2000 лева е само горивото. 2000 на месец на всеки паяк е горивото. Полицая. Горивото е също и на Пътна помощ. Също е горивото. Сигурни ли сте? Да. Възможно ли е фирма паркинги и гаражи да губи от дейността на паяците и поставянето на скоби? Отправихме въпроса към експерта по темата, който като общински съветник 4 години концентрира вниманието си към общинските фирми. Напълно абсурдно е това. Има най-малко 3 дейности извън самото паркиране, които са печеливши със сигурност. Паяците едното, това, че били губещи с бас, категорично не мога да го повярвам, не излиза сметката просто. А второто с скобите, които пък съвсем не могат да бъдат губещи, няма как. И третата и най-печелившата дейност извън всичкото това пък е служебния абонамент. За странните икономически резултати в общинската фирма, преди повече от година независимият депутат Минчо Христов сезира парламентарната комисия по корупция. От паркинги и гаражи шефът твърди, че са на загуба паяците. Това са абсурдни, как може една тези... фирма Пътна помощ ми прекарва колата на 1 км за 15 лева, а пък тези имат 30 и са на загуба? Това е уместен въпрос и на този въпрос този господин би трябвало да отговори. И нещо повече... сега ще става 15 лева. Това отдавна се говори... От 10 на 15. Точно така. Аз не виждам как едно усилие, което е в рамките на 10 секунди или 15 секунди, може да струва 15 лева. Просто, вижте, тази фирма явно инкасира огромни приходи, които потъват в нечии джобове. Говоря не само партийни, а и лични джобове. И това трябва да бъде изяснено от българската прокуратура, българското следствие и българския съд. Колкото се може по-скоро. Срещнахме се и с председателят на Общинският съвет. Институцията, собственик на фирмата. 35 лева за 2 км превоз от паяка на една кола. Пътна помощ взима 1,52 на километър. 35 лева фирмата губила всъщност. И трябва да стане 70 лева, каза шефа на фирмата. Как може за 3 км с 35 лева да губи от транспорт? Този анализ аз не съм го правил. Смисъл, гледам годишните отчети. В тях няма такава разбивка на чак паяците колко километра минават, колко пари събират, но аз като собственик на автомобил знам, че Пътната помощ има някъде около 2 лева на километър. Не това, което вие казвате в момента. Скобата била губеща. Трябва да стане 15 лева, не 10. Кое е губещото? Ние питахме между 5 и 20 секунди се слага на скоба. И това е било губещо. Да, пак казвам, че разсъждавайки така от това, което вие ми казвате чисто математически, не би следвало да бъде губеща дейността. И ако според директора на паркинги и гаражи тези дейности на фирмата са губещи, още по-странно е положението при такса синя зона. Ако съдим от баланса на фирмата и приходите й, то 7000 от близо 10 000 паркоместа в синя зона по цял ден стоят празни. Защото обявените приходи и печалби могат да се изкарат само от 2-3 хиляди места за година. Как директорът на общинската фирма обясни ниската печалба именно с масово незаетите паркоместа, въпреки че екипът ни установи, че те навсякъде се пукат по шевовете, а го потвърдиха и служители на паркинги и гаражи, и къде всъщност отиват близо 6 милиона скрити приходи според експерти. И още, как заради глада за паркоместа в синя зона фирмата разчертава такива дори в нарушение на закона за движение по пътищата. Гледайте утре в продължението. В темата на нова, веднага след централната емисия Календар.